Здравейте, мили хора! За всички новички, аз съм Милита и ако се интересувате повече от личностно духовно развитие и себепознание, може да видите линковете в информацията под видеото. Не забравяйте да се запишете за канала и да харесате видеото, ако ви било от полза. Днес ще си говорим как работят утвържденията и афирмациите. Защото в последно време стават доста по-разпространени и доста по-интересни за хората, които са така заинтригувани от себепознание и от личностно развитие и са един от методите за манифестиране. Не бих казала точно метод, защото са просто начина, по който се манифестира, защото какво представляват афирмациите? Това е една мисъл, повторена много пъти. И каква е идеята всъщност на афирмациите и на утвържденията, така нареченото на български? Да засилим времето, през което мислим за една мисъл в ума си. Защото през деня в ума ни минават изключително много мисли, може би повече от 70 хиляди, вече не знам кой ги е броил, може да потърсите в Google, но всички тези мисли носят определена енергия с тях. Всички тези мисли са резултат от вярвания или провокират дадени вярвания вътре в нас, в зависимост от това дали им се вържем или не. И по този начин те градят реалността ни, защото една мисъл, повторена много пъти и свързана с енергия, с емоция в нея, с вярване, което е свързано с нея, тя утвърждава и пренаписва невронни пътища в ума ни. А пренаписаните невронни пътища водят до вярвания, които, влизайки в нашето подсъзнание, манифестират реалността, която виждаме около себе си и изкривяват начина, по който ние виждаме живота си като цяло. Защото ако ти имаш вярването, че си красив човек, самоуверен си и се харесваш такъв какъвто си, когато някой друг ти се усмихне на улицата, ти ще си кажеш, колко хубаво, нали, някой ми се усмихна, направи ми деня, супер яко. Тоест това ще е твоята гледна точка за дадената ситуация. Ако ти си негативен човек, който няма самоувереност, не вярва в себе си, мисли, че му има нещо, че не заслужава и така нататък, в момента, в който някой човек ти се усмихне на улицата, първите ти мисли ще са нещо ми има, може би съм се изцапал, дали ми се скъсала дрехата, защо ми се усмихва така, какво е видял в мене, сигурно ми се подиграва и всичко от този ред на мисли. Тоест една и съща ситуация, погледната през призмата на различни вярвания, изглежда по различен начин. Затова вярванията, които имаме в себе си и които сме вкарали в подсъзнанието ни, определят начина, по който ние виждаме в света около нас. Един и същи свят от различни гледни точки. А как се образуват вярванията? Вярване е една мисъл, повторена много пъти, която носи дадена енергия вътре в себе си и която ни звучи достоверна, защото имайте предвид, че колкото повече повтаряте една и съща мисъл, толкова по-достоверна ви звучи. Нали? Една лъжа повторена 100 пъти става истина. Колкото повече повтаряте едно и също нещо, толкова по-достоверно започва да звучи, отъпква невронни пътища в мозъка ви и се вкарва в подсъзнанието ви и става реалност за вас. Така че афирмациите и утвържденията работят по този начин. Променят вярванията ни, създават нови мисловни навици и по принцип това е начинът, по който работят и мислите ни в ума ни. Обаче ние го правим несъзнателно, така или иначе всеки ден, постоянно. И идеята на афирмациите и на утвържденията е да го правим съзнателно всеки ден. Тоест ние сами да решим в каква посока да изграждаме мисловни навици и вярвания в себе си, които ще променят начина, по който виждаме света около нас. И затова е хубаво да си ги вкарате в ежедневните рутини и навици, които изграждате, защото вие така целенасочено и осъзнато ще изграждате нови мисловни навици, които ще са ви от полза на вас, а няма да се оставите на течението на това, което се случва около вас и на безсъзнателните ви вече изградени мисловни навици, които са копирани от обществото, от родители, от околната среда и така нататък, те да си правят каквото си искат. Ако искате да промените живота си, трябва да го направите осъзнато. И един от най-лесните начини е чрез афирмации и утвърждения. Когато имате време, както го усетите, просто да си повтаряте една осъзнато избрана мисъл от вас, или две, или три, които ви харесват и които искате да превърнете във ваши вярвания. Вече какви ще изберете си е въпрос на
ваш избор и имайте предвид, мисля, че в предишни видеа съм го казвала, да избирате афирмациите по начин, по който вие говорите. Тоест не избирайте нещо сложно, типа сложни думички с някакви такива термини и така нататък. Аз съм невероятно възвишен, уникален, неповторим човек. Тоест, не използвайте думички, които не са ви в речника. Използвайте начина, по който вие по принцип говорите. Както бихте го казали на приятел, както бихте го казали в коментарите, както бихте го казали на себе си. Казвате го, взимате тази мисъл съзнато и я превръщате в утвърждение или афирмация за вас. Правите няколко пъти на ден, примерно по 10 минути, пускате си музика за слушане и си я повтаряте, или докато миете чиниите, докато чистите, повтаряте, докато отивате към работното място, си я повтаряте. Целенасочено и осъзнато. По този начин се изграждат нови мисловни навици. И по този начин ние градим света такъв, какъвто ние искаме, а не несъзнателно да ни се дават такъв, какъвто дойде. Това е начин, по който работят афирмациите и утвържденията. Супер елементарно, супер логично. Просто се възползвайте от тях. С това ви оставям до следващия път. Чао, чао!